Здравейте, приятели! Това е първият клип на Никита. Днес ще говорим за лъжите в училище. Първо искам да кажа, че се надявам да ме проследите във Facebook, в Google и разбира се в YouTube. Надявам се също, че повече хора ще гледат тези клипчета и ще се радват, както аз правя на всички други клипчета. Примерно, вдъхнови ме идеята Емил Конрад. Много благодаря. И на едно момиче, не му знам името, но и те по 6-7 минути клипчета, интересни. Вдъхновиха ме те. Много благодаря. Ще ви кажа моята тайна за закъсненията. Как най-честно се отървавам от тях и неизведени, и отсъствия, и двойки. Примерно казвам, че баба е била в трафик, а къщата ни е далече и съм закъсняла заради тази причина. Или че, примерно, защото учителя ми бил закъснял. Примерно по математика учителя малко ме е задържал и да, нямала съм време да отида. И съм закъсняла малко. При тази причина трябва да е малко закъснение. Пишете ми по-долу в коментарите какви идеи може да измислите и с какво в началото на годината мога да се измъквам. Ще си говорим за още една тема в този клип. Когато нямаш домашно, какво да кажеш? Какво може да измислиш да кажеш на учителя си? Ако си пред добра госпожа, не се страхувай да кажеш: госпожо, извинете, нямам домашно. Няма проблем. И те ще каже: няма проблем, нищо, сядай да го напишеш през часа. Поне нашата госпожа е такава по-български много добра. Много ви благодаря, ако гледа клипчето. Вече не става, госпожо, кучето ми сяда домашното, нали? Не става за това и си мислих ново. Госпожо, мама отида на работа и са ни едни и същи тефтерчетата, в които си пишем, т.е. тетрадките, в които си пишем домашната, си пише тя задачите за работата, аз си пиша домашната и аз съм взела нейната тетрадка, тя е моята, защото са ни едни и същи. Съжалявам, госпожо. Ако искате, мога другия път да ви го покажа. Или може да кажете най-доброто, което аз най-много обичам да го казвам на госпожите. Госпожо, забравила съм си тетрадката и домашното ми беше в нея. Или загубила съм си тетрадката. Госпожо, били сме на вилата и съм си я забравила там, защото там спахме събота неделя и съжалявам. Моля ви, не ми пишете двойка. Да, това аз най-много използвам. Пишете ми долу коментарите отново вашите измъквания и да, моля ви, харесвайте страниците ни Никита и YouTube и да, харесвайте страницата ни, моля. Проследете ни в Google и в YouTube. YouTube първото клипче е видове хора, а второто клипче е пете най-тъпи, пете най-смешни вицове за мен. И една приятелка, която снима клипа. Тя в момента е болна, но няма значение. Това ми е първото клипче, което е толкова малко. 3 минути и 17 секунди. Първото ми клипче, аз ги правя по 5-6 минути. Но нищо. Това е първо клипче във Facebook. И трето клипче в YouTube. Доста хора правят и първата, и вторите, и третите. Началните клипчета казват, че много се надявали да гледат клипчетата им, защото било помагало, било забавно, радвали се, дрън. Аз карам направо. Не съм такъв човек, който не казва: искам да кажа, че тези клипчета са предназначени не за мен, а и за всички хора, защото те би се радвали да осъзнаят дрън и дрън. Аз не съм от тези хора, човек. Аз само казвам от сега, че ако гледате моите клипчета, искам да сте истински, да пишете истински коментари и ми се обиждате, че не ги харесвам тези хора, които започват така да говорят с клипчетата си. Аз съм хората, които са пряко. Като първо клипче във Facebook, трето в YouTube и в Google ще направя едно състезание. Най-хубавият Ще го изрежа. Извинявайте, че падна камерата, но не мога да го изрежа. Нищо. Ние сме си TikTok. Най-хубавото извинение ще спечели участие в това шоу. Може да даде номер и да, може да даде номер, примерно, и да го чуем в предаването плюс име. Разбира се, когато почне да се популяризира тази страница, да,
бих танцувала сега, както правя на клипчетата, но просто ефектите в момента ги няма и няма да ги има скоро време, но кажете някоя програма, която мога да качам много хубави клипчета с ефекти и да, разбира се, с музика. Това беше тъпо, о боже мой. Това клипче го снимам в 12 часа и 29 минути. Малко съм сънена. Жигувам се, лягам си към 2-3 часа. Може би и 4. Това беше всичко от мене. Надявам се в другите клипчета да направя по-живна, да е по-енергично клипчето, защото това беше малко скучно. Но нищо. Казах ви съобщението, надявам се да харесвате страницата ни. И коментирайте!